Това е SL. Може би най-разпознаваемият роудстър в света. Всъщност поправка. Най-разпознаваемият роудстър в света. И за 7-те десетилетия, в които е на пазара, този модел е бил много неща. От спортна икона с крилати врати до ултралуксозен кабриолет за богатите в Беверли Хилс. Но никога не е бил това. Майбах. Може би си питате защо. За да отговорим на този въпрос, обаче ще се върнем повече от 100 години назад в историята на една от най-обичаните и най-уважаваните немски марки. Историята на марката стартира с името Вилхелм Майбах, който заедно с Готлиб Даймлер в края на 19 век създава модерният автомобил. Компанията, която по това време е имал Вилхелм Майбах, се е фокусирала основно върху разработката и изглобяването на дизелови и бензинови двигатели за цепелини, като след 1909 година към фирмата се присъединява и неговият син Карл Майбах, не Карл Бенц, с когото стартират нещо собствено. И така се появява първият Майбах W3 през 1921 година, показан за първи път на изложението в Берлин. Това е един автомобил, който включва няколко революционни инженерни решения, като например е имал 70 конски сили при 2200 оборота, толкова ниско. И също така, благодарение на еластичността на двигателя, колата е имала само две предавки, които знаете ли как са се сменяли? Не с ръчен лост, а с крачен лост. Също така колата е имала спиране на 4-те колела индивидуално и клаксон, който се е намирал близо до вратата, така че никога да не пускате волана си. Как го натискате? С вашата подмишница. Но защо ви разказвам всичко това? Защото Мерцедес днес е една марка, която се фокусира върху иновативните решения, върху безопасността, а Майбах е била не по-малко такава компания още в самия си зародиш и Мерцедес и Майбах винаги са имали място един до друг. И понеже знаете, че съм огромен фен на историята, ще ви задържа още малко вниманието върху W3, от който, за съжаление, след Втората световна война не са останали нито една бройка, но през 1924 година самото шаси на тази кола е струвало 24 000 райхсмарки. Обаче, за да добавите карусерията, това е струвало между 15 и 25 000 райхсмарки. Тоест, може да си представите колко е струвало самото производство и на каква цена е трябвало да го продават. А средната заплата, именно през 1924 година в Германия, е била 1233 райхсмарки. Майбах никога не са се шегували. През следващите години се раждат модели, които наистина остават в историята. Това са Майбах 12 от 1929 година, като това е първият сериен V12 автомобил в Германия, след което идват Майбах Цепелин DS7 и DS8, които са истински катедрали на колела от 30-те години. Отново огромни лимузини с 12-цилиндрови двигатели, основно правени с индустриалната и политическата върхушка на времето. А през 1939 година идва и SW38, който е по-компактен, по-спортен за епохата, но все пак насочен към същата публика. Хора, които не просто имат пари, а те притежават света около себе си. След Втората световна война марката Майбах малко или много изчезва от сцената на автомобилостроенето. Едва през 60-те тя отново се появява в групата на Даймлер, но тогава не като самостоятелна марка, ами по-скоро като доставчик на специални версии от серията W108 и W113, които така или иначе никога не са носили логото Майбах. И така превъртаме лентата до 2002 година, когато се появяват вече познатите Майбах 57 и 62, супер нишови, супер скъпи автомобили, които трябваше да бъдат конкуренти на Бентли и Ролс-Ройс, но истината е, че така и не успяха да се позиционират като желан продукт. За справка, през 2010 година са продадени само 157 Майбаха в цял свят, което наистина потвърждава този неуспех на марката тогава. После, около същите години, 2010 година,
Астън Мартин се опита да поеме юздите на Майбах, но и това беше неуспешно, тъй като белезите от финансовата криза през 2008 година, разбира се, бяха все още в пълен ход. Едва през 2014 година обаче Mercedes-Benz реши да спаси потъващия кораб, така да се изразя, като направи Майбах луксозната подмарка на своите модели. И през 2015 година името Майбах застава пълноправно до това на Мерцедес, конкретно навлизайки с S-класата от серия W222, или когато говорим за Майбах X222. За последните 10 години от тогава сме виждали няколко прекрасни творения на Майбах от модели на S-клас, GLS и EQS, но никога до този момент в цялата история на марката Майбах не сме виждали това. Роудстър с 2 врати и 2 места Майбах. Бъдейки това първият двуместен Майбах, разбира се, той трябваше да бъде различен и само го погледнете. Тук говорим за едно от двете в момента налични изпълнения, Red Ambience, което се отличава с червен цвят на карусерията и черен капак с монограми Майбах. Същата конфигурация, но в различни цветове, може да бъде поръчана с White Ambience, т.е. карусерията да бъде в бял цвят, като малко по-късно Мерцедес са уверили за взискателите, че ще пуснат и допълнителни 50 цвята, които са изготвени от палитър от над 1000 нюанса. Също така, виждате, разбира се, предния капак е може би един от най-отличителните с всичките тези монограми Майбах, но по-интересното е как се случва това. Всъщност SL680 е първият автомобил в света, който използва този нов процес Pixel Paint, който вместо традиционна маска или шаблон, върху капака се работи с високоточна печатна глава с 1000 дюзи, всяка от които може да нанася капки боя с диаметър между 20 и 50 микрона при скорост от над 1000 капки в секунда. И сега, нали се сещате, че говорим за Мерцедес и Майбах. Предният капак е боядисан в така нареченият Obsidian Black цвят, като върху него е положено лаково покритие. След което, по въпросната технология, за която ви споделих, са принтирани тези монограми в сив цвят, като начинът, по който са принтирани, позволява да няма никакво разпръскване на боята и те да са абсолютно точни и в очертанието, в което трябва да бъдат. След като вече са принтирани тези сиви монограми, се слагат още 2 слоя лаково покритие, така че да не се усещат при допир, като накрая се завършва с още един финален слой лак, така че всичко това да бъде запечатано и да няма опасност нещо да се случи. Понеже съм си хванала ключа, за да не забравя да ви кажа и за това, виждате, че той е в розово злато, същият материал, който е използван и тук в фаровете, като няма конкретна причина защо Майбах са заложили на розово злато. Аз бих предположила, че не е толкова претенциозно, колкото жълтото злато, но доста по-забележимо от бялото злато. Иначе темата с монограмите се пренася в целият автомобил, тя не е само върху предния капак. Имаме монограми на гюрука, който е мек, ще го дигнем след малко, както и на повърхността над гюрука, капакът. Също така по вътрешните кори на вратите и имаме и монограми на седалките. Общо взето, на където да се обърнете, може да видите Майбах, така че ако случайно забравите в какво се возите или шофирате, да не го правите. Тези джанти са 21-инчови с многоспицов дизайн, но за SL680 Майбах имаме и още едни, които са с 5 спици, доста дебели, които са ковани, първо, и второ, на мен може би ми харесват повече. Тези стоят една идея по-елегантно, онези за мен лично имат доста повече присъствие. И колкото предницата да ви въздейства, задницата е оставена скучна. Освен надписът Майбах и SL680, който би ви накарал да си помислите, че под капака има V12 двигател, нищо интересно не се случва. Но, може би предницата е достатъчно. Гюрукът е акустичен с няколко слоя изолация, така че дори при високи скорости, когато сте с вдигнат покрив, да може да си говорите комфортно в автомобила, а не да трябва да се надвиквате.
сядам в интериора, за да ви покажа няколко неща. Първото от тях е това стъкло тук отзад, което е фиксирано, за разлика от стандартен SL, където тук имаме платнен ветробран. Тук имаме вече стъкло, което служи не само за отблъскване на въздушната струя, но и като допълнителна шумоизолация, защото това е основен фокус, върху който Maybach са работили, за да направят SL680. Второ нещо, както ви казах, това е първият двуместен Maybach в историята, като спрямо стандартният SL, тук имаме премахнати задни седалки и всъщност пространството е запазено само за някоя чанта, например. Други разлики спрямо стандартен SL63 AMG, например, са, че има нови подглавници отзад на седалките и нещо, което според мен много собственици на SL са щастливи, че го има тук, ако решат да си го купят, разбира се. Това е, че бутоните за сваляне и качване на кабриолета вече са физически изместени, защото ако си спомняте на стандартният SL, тези бутони бяха интегрирани в дисплея, ето тук отдолу в този панел. И всъщност, когато искате да качите или свалите покрива, просто трябваше да плъзнете пръста си, да задържите и да чакате, докато той се съответно качи или свали. Браво, добро решение. Надявам се Mercedes да решат да го вкарат и в серийно производство в стандартният SL. Част от другите подобрения спрямо стандартен SL включват Maybach волана, който тук е завършен в двуцветна комбинация с бяла кожа и пиано лак. Също така, когато включите автомобила или го дадете на контакт, разбира се, се появява табло с монограми Maybach, както и тук на основният дисплей, който също запазва опцията си да бъде наклонен, както пожелаете, с ето този бутон по този начин. Това е готина функция. В началото, честно казано, ми беше малко странно, когато Mercedes лансира новият SL, но понеже го карах навън, например, когато има слънце, от блясъци съответно, и впоследствие осъзнавате, че е доста интелигентно и добро решение, за да го настроите, така че по всяко време да виждате какво се случва. Ако обаче не сте фенове на логата, този Maybach може би няма да е вашето решение, защото мотивът с монограмите той не спира. Той се намира от вътрешната страна на вратите, намира се на педалите, намира се на постелките, намира се на кожата, намира се на дисплея. Накъдето да се обърнете, четете и виждате Maybach. Но ако сте фенове на логата, няма друг такъв автомобил, който да ви подхожда повече. Иначе, както ви казах, седалките, да, и при тях не липсва мотива на Maybach, но отличителното спрямо стандартен SL е, че те са нови, с обновен дизайн, конкретно в частта с подглавника, ето тук, отзад. И понеже не спрях да ви говоря за тези монограми, дайте поне да ви покажа и тези на самия Gyuruk. Ви споделих, шумоизолацията е тема, която е специално разгърната тук в SL680 Maybach, като казах ви, че и Gyurukът е шумоизолиран. Имаме няколко слоя, имаме слоя с пяна, с акустична мембрана, както и този специален удебелен плат. Специално внимание за шумоизолацията още обърната на ключови елементи, като например арките на колелата, така че да се обешуми шума, който идва от гумите, тук отзад, така че да се обешуми шума, който идва от механизма на Gyuruk, както и преградата на двигателя с купето също е допълнително обешумена, така че да не чувате толкова рева на V8 двигателя, за който ще ви разкажем след маничко, което е, знаете, нетипично в света на спортните автомобили, да не искате да чуете вашия двигател, но когато говорим за Maybach, тишината е най-големия лукс, който може да си позволите. Освен тишината, друга водеща тема при SL680 Maybach е комфорт. Тук имаме познатото AMG Active Ride Control окачване, което обаче е прекалибрирано, така че да доставя още повече комфорт, като в случая говорим за едни пружини, които са омекотени както отпред, така и отзад. Отпред те са с 25% по-меки или от 80 на 60 Нм, а отзад с 22% от 45 на 35 Нм.
Подложките също са пренастроени, а адаптивните клапани на амортисьорите са модифицирани така, че да пропускат повече хидравлична течност. Резултатът – покачване, което е много по-чувствително към малките неравности по пътя. Имаме също така и променена сходимост на колелата, имаме нов Maybach мод в менюто, който е още по-комфортен от комфортния режим, който прави гъста, волана и ускорението доста по-леки, а не толкова нервни, колкото са, например, в SL63 AMG. Имаме също така и нови тампони, които определено влияят върху това как се движите върху пътя, а с SL680 Maybach това е ключово. Тази кола също така се отличава и с завиващ заден мост, нещо, което Mercedes са иноватори в него. Също така и, разбира се, има лифт система на предният мост, защото макар колата да не е от най-ниските, които сме карали или снимали, все пак не бихте искали да обелите частица от тази прекрасна червена броня. Между другото, нещо, което понеже търсихме как да отворим предния капак, ми направи впечатление. Вижте на този лост зад волана, имаме иконка за подгрев на волана, който обаче е от старите волани на Mercedes, което е готина препратка. Не знам дали просто ми е било по-лесно да използва тази щампа, но Easter egg, изобщо да го речем. Не знам дали има смисъл да ви занимавам с това, но реших да ви го споделя. И макар двигателя да носи значка Maybach, той е същият познатият ни от SL63 AMG, 4-литров V8 битурбо, произвеждащ 577 конски сили и 800 Нм. И да, не сбърках, казах V8, въпреки че на задната броня имам обозначение 680. Защо Mercedes са решили да направят така? Може би, за да се питаме. Къде обаче е разликата? Ами, тя не се намира отпред, а отзад в изпускателната система, защото SL680 Maybach има допълнителна клапа от фибростъкло, която допълнително обешумява в режими комфорт и Maybach, защото това е Maybach. Вече когато приключите на спортен режим, разбира се, тази клапа може да бъде пренебрегната и да бъде отворена и да чуете грохота на този двигател, който също е прекалибриран, така че да е малко по-спокоен, не толкова нервен и в типично Maybach стил. Ето това е новият режим Maybach, за който ви говорих, или Comfort Plus, така да го наречем, още по-комфортният режим, в който новата настройка на амортисьорите улавя абсолютно всички неравности и ви кара да се чувствате като на летящ килим. Иначе менюто, инфотейнмента, изобщо колата е почти същата, с изключение на някои от тези неща, за които вече ви споменахме. И разбира се, виждате тук, имаме новата кола. И за финал да обобщим какво е SL680 Maybach. Това е една доста по-спокойна, разбира се, доста по-луксозна, но и най-тихата версия на SL63 AMG. С изключение на доработките по окачването, изпускателната система и допълнителните обешумяващи елементи, които са добавени отпред в гюрука и отзад, това е SL, но не съвсем. Аз, за да ви обясня какво искам да кажа, ще си позволя един цитат на Оскар Уайлд. Аз съм човек на простите неща. Задоволявам се само с най-доброто.